земеделските земи. Единствената компенсация, която успяхме да издействаме в рамките на кампанията си в парламента, беше, че записахме, че собствеността на държавата и общините за защитените територии е публична държавна собственост. Тоест, и държавата и общините могат да имат както публична, така и частна. Разликата между двата вида собственост е, че публичната не може да я подават, не могат да я застрояват, т.е. могат да учредяват вещни права, не могат да ипотекират, т.е. имат ограничения в разпореждането. Малко по-късно хората тестваха един случай с Камчийски пясъци и той се случи през 2005 година. По предложение на Министерството на земеделието 1500 декара от плажната ивица на Шкорпиловци Старо Оряхово се обявяват за пасища. Това са дюните на Шкорпиловци. През 2006 година 407 декара са заменени от една фирма, която се нарича Lease International и тя става собственост на тези пасища, предлагайки пасища някъде другаде из България. Веднага след това фирмата обжалва заповедта на защитена местност Камчийски пясъци, която е стара защитена местност и включва най-големия плаж, който се намира на юг от река Камчия. И те го обжалваха заповедта за обявяване на защитената местност, защото са съседи с самата защитена местност и на базата на разминаване в границите обжалваха заповедта. На това дело отречен състав на ВАС, воден от Андрей Икономов, небезизвестен, обяви заповедта за нищожност, позовавайки се на несъществуващ текст, т.е. той не прие тяхното основание, че има проблеми в границата, по проста причина, ако беше приел, че има проблеми в границата, трябваше да приеме, че те са приватизирани незаконно публична държавна собственост. Той се позова на един текст, който си го измисли просто. Такъв текст нямаше в закона, той ще го измисли и каза, тук заповедта за обявяването на тази защитена местност не е обявена от необходимата институция. Естествено, Министерството на околната среда обжалва решението, но 5-членен състав, воден от настоящия омбудсман Константин Бенчев, потвърди решението, като да, ние тогава направихме кампания да обясним, че господин Андрей Икономов си измислял текстове от закон и това не е допустимо за един съдия. Изкарахме текстовете от Държавен вестник, защото се оказа, че в трите правни информационни системи, които използват в съдебната система, Норма Сиела и Български законник, и в трите тези текстове към тази дата са различни, но и в трите правни информационни системи текстовете са грешни. Съмнявам се при коментари към Висшия съдебен съвет, че да, вие след като одобрявате, защото за да се използва една правна информационна система, съдебната система, тя е една преглед. След като одобрявате, накарайте ги да поправят тези грешки с всички текстове, които открихме и публикувани в Държавен вестник, защото не е единствената грешка. Висшия съдебен съвет ни казаха сега на работата. И все още в тези правни информационни системи текстовете, т.е. старите редакции на Закона за защита на природата са грешни. Но тъй или иначе, петчленният състав каза, да, текстът е на тричленния състав, мотивите на тричленния състав не стават, но ние пък ще се възползваме от първоначалната информация в жалбата на Lease International, и да, има проблеми в границата. Отменяме заповедта за обявяване на защитената местност Камчийски пясъци. Споменаха, общите граници на Камчийски пясъци са около 10 на километра. Тая, където видяха някакъв проблем, беше с дължина от 50-60 метра. Естествено, абсолютно измислено. Оттам нататък падна режима на публичния характер на държавата върху пясъците на Камчийски пясъци и горите. И 2700 декара през май 2007 година бяха заменени от дъщерните дружества на Lease International, Ветофор и Самирите инженери. Всъщност, накрая цялата собственост при анализа достигна до Raiffeisen Investment Bank, която е дъщерно дружество на Raiffeisen Centrum Bank Австрия, които са собственици на българската Raiffeisen Bank и за тях стоят руски капитали.
През юни 2008 година, след като те замениха по Закона за горите тези територии, които са бивши горски територии и публична собственост, ги замениха с едни гори в Слогенско, от двете фирми предложиха имотите да бъдат изключени от горските територии и те към настоящия момент се опитаме да разберем, мисля, че не са платили, т.е. има решение за изключване, но то става фактически след плащане. Мисля, че не са платили това изключване, но тъй или иначе те бяха изключени, одобрен общ устройствен план, одобрен подробен устройствен план и предвиден за един огромен курортен комплекс на югото Тканче. Тестваше се, тестваха го и след това се опитаха да го приложат при Странджа. През 2005 година кмета на Царево Петко Карнуков одобри подробен устройствен план на Златна перл с инвеститор Краш 2002, което е в района на Варвара и през януари 2006 година строителството започна. Тогава всички институции се затвориха очите, с изключение на дирекцията на Природен парк Странджа и специално на колегата Стефан Златаров, който тогава беше директор, сега е заместник директор на парка. И той рискува и пусна две заповеди, принудителни административни мерки, с които спря всякакво действие. Естествено, строителят изобщо не ги уважи, но шума, който се вдигна тогава, и беше отразен в медиите и един прокурор във Върховна административна прокуратура, който е любител на животните, взе, че се трогна и пусна искане за спиране на, т.е. към РДНСК да извършат проверка и да спрат незаконното строителство. Директора на РДНСК Бургас излезе в болнични, тъй като те имат срок за да реагират, който е двуседмичен, при което този прокурор, казва се Малена Филипова, спорен прокурор, ако следите медиите, натисна директора на РДНСК Бургас и каза, че ако не излезе от болнични и не си свърши работата да извърши проверка, те на следващия ден ще влезнат в РДНСК и ще извършат пълна проверка на цялата им дейност, което явно го изплаши директора на РДНСК, много бързо излезе от болнични и пусна заповед за спиране. Инвеститор обжалва и ВАС потвърди заповедта за спиране на строителството, основавайки се на заповедта за обявяване на природния парк. Всъщност не цялото строителство беше спряно, т.е. част от устройствените мероприятия и строителството продължиха да се извършат, защото бяха по различни строителни разрешения и различни подробни устройствени планове. Цялата инфраструктура не се движеше с градите. Инвеститорите продължаха да обжалват и докато се обжалваше на следващата инстанция, те продължаваха да строят. И тъй като строителството беше хванато, когато влезнаха багерите да копаят основата, докато излезе потвърждаването, инвеститорите продължиха да се строят. Това е резултат от това строителство. Те просто стигнаха до едва ли не до 15-16 кафеда, строителите да кажем. Предпоследния акт, значи, всичко си имаше програма, инфраструктура вътре, целият аспект беше готов. След като се видя, че на основание на заповед ги спират, в края 2002 община Царево решиха да обжалват заповедта за обявяване на парка Странджа на същите основания, както Камчийските асъци. И започнаха да водят дело срещу тази заповед. Тогава започнахме ние кампания за защита от коалицията за остане природата в България, едни подписки, едни бдения, едни нестинари се разхождаха из София, пред така имаше голями огньове, разни хора правиха записи и пускаха в интернет. Изобщо беше голяма кампанията, включително подписи от управителните съвети от най-големите световни организации. Но това не тронна никого. На
30 юни 2007 година, че тричленен състав на вас отново воден от господин Андрей Икономов заличи партия Странж. И тогава хората излезнаха на улицата без да се организират, без да имаме заявка за протести, просто излезнаха и почнаха да блокират улицата. И блокираха, и протестираха. Абсолютно нямаше никакви заявки, никаква организация на тези събития. Тогава ги наричахме флашмоб, се разпространяваха по пейджери, електронна почта. Да, Странджа Лудос, който изкай. Всичко това се казваше преди днес в 6 часа се протестира на руски паметник и се въртите по... Там са едни пътеки в кръговит, се появяват 2000 човека изведнъж, се почват да се въртите, с половин час се разпръсква. Дали си съответно са станали огромни задръсквания. Следващия ден се събират някъде другаде и задръскат примерно друго кръстовище или тук Орлов мост, първите Орлови мостове бяха там, Странж. 2007 година. Закон за митингите и шествията, за да направиш подобно нещо, трябва да предупредиш 24 часа преди това. Варианта да обикаляш пешеходните пътеки тип зебра, обаче ти спестява предизвестието и реално не правиш нещо, просто минаваш пешехода. Просто 2000 човек нямат пешеходи, са нямат пешеходна пътека. Що бе може? Защото вече напротив. Гледам разни млади експлоза тогава. И аз ги видях, че ще свършват. Този плакат Странджа не е мазен, че те от тогава. Междувременно след случая с Гърчийски газ, ние бяхме внесли едно предложение в Народното събрание, което да реши проблема. Тоест не подлежат на обжалване заповедите на старите закони за нищожност. По простата причина, че те почнаха да се водят дела от типа еди къде си няма карта, всъщност делото за Странджа беше за неяснота поради липса на картен материал в досието на обекта. И в момента, аз съм участвал при обявяването на партия Странджа в комисията в 1995 година, имаше карта. Изведнъж се оказа, че в 2006 година картата е изчезнала, съответно няма карта, те обжалват на това основание. Няма карта, която покаже границите, значи трябва да падне заповедта. Естествено, разбирате, никой няма задължение да съхранява тези досиета, нито някой отговаря. Дълго време те висяха в коридорите на Министерството. Всеки си имаше достъп до тях, ако искаш отиваш, дърпаш, вадиш цялото досие, изчезва цялата защитена територия. Тогава управляващото това беше правителството на Тройната коалиция. Да, на Тройната коалиция. Казаха, сега да ме работа. 2007. Да, с червените мръсници. Тази Тройна коалиция не се спомня. Естествено арестувани, приказаха блогъри да им правят забележки, защото публикуват съобщения за протестите, но общо взето 10 дена София лудна. Беше толкова времето. И София лудна, съответно накрая Тройната коалиция се предаде и каза: абе, вие нямате ли един проектозакон? Викам, имахме, нали, пуснахме го. Пуснете ни го пак да го видим. И в рамките на 2 дена с първо и второ четене едновременно го приеха и приеха, че не може да се обжалват заповеди за обявяване на защитени територии. Те са необжалваеми, които са приети до този момент. Тъй, че с това стабилизирахме всички заповеди на защитени територии, но не се поставя случай с Гърчийски пясъци. 20 дена са приети, греша аз. Интересно. Всяка сряда, когато заседаваше комисията по околна среда и води, имаше някакво гражданско събитие през същото време. Това не беше да закрити вече. Толкова много, поне файловете при мен са невероятно много. Само че истерията продължи, след като краш 2002 не можаха да... 2000. Добре. Краш 2000 не успяха да
да се решат проблема чрез увеличаване на защитената територия, решиха да се го решат чрез промяна в плана за застрояване и съфинансира от Министерството на регионалното развитие и благоустройството план за изменение на общо устройствен план на община Царево, той е тук, който е 97 или 99 година прият, 99-та, който предвижда застрояване на много други обекти, включително и на техни обекти. Трябва да знаете, че там беше една напълно мафиотска структура, която продължава и в момента да съществува в района на Бургас, която включва активисти на две партии. Няма да ги споменавам, защото те няма никакво значение от коя партия са. Нали? Те са там, защото разпределят едни порции. Но иначе са един БСП активист и един ДПС активист. Че не ги споменаваш. Не, един архитект, не безизвестния архитект Киков, който са на гърби да направи изменение на общо устройствен план под 15 000. Защо под 15 000? Защото иначе трябваше да има обществена поръчка и можеше да не го вземе. Там плана общо устройствен план как се изменя за 15 000 е много просто. И той за 6 месеца трябваше да го изменят. Междувременно той направи доста приятни решения, като изкупи земеделски земи по брега на морето сравнително ефтино и си ги предвиди в собствения си план да си ги застрои като урбанизирана територия. Тук виждате едни червени островчета наляво надясно, част от това са неговите лични земи. И нищо, че прави общ устройствен план за 15 000, той си изкарва пари от последващата продажба на вече урбанизираните територии, по същия начин извършваше услуги, също заплащане. Нали, ти ще ви предвидиш имота, виждате доста едно плътно застрояване около брега и тук вече на територията на парка Странджа. С изключение оставаха без застрояване само двете защитени местности си Стари Остров на река Велека. Всичко останало в една или друга степен, ни голф игрища се движат из парка. Изобщо целта беше да се застрои по същия начин, по същото това време. Община Бяла пък си промени плана и предвиди плътно застрояване, отново без екологични оценки, без обществено обсъждане, без нищо плътно застрояване от южния край до северния край на общината, 100% на община Бяла. В момента един тур и два пупа предвижда 100% застрояване на цялата крайбрежна ивица. Тук се опитаха горе-долу също. Плана предвиждаше изграждане на 75 000 легла. Ние, подозирайки това, нали, се опитахме да въздействаме. През май месец казаха, няма какво да се опитате, нали, ни журналисти познати от националната телевизия, всичко е решено. На 1 август плана влиза в сила. Това е пуснато като директива. Пропускаме нещо добро и прескачам много. Саша, вие помните, аз вече съм го забравил. И действително Министерството на околната среда и водите направи обсъждане на екологичната оценка на общо устройствен план. Няколко видни ОВОС-аджи дадахме положителна екологична оценка и МОС съгласува изменението на общо устройствен план на Царево. Естествено, те не можеха без да сбъркат. Тогава скриха решението и не го публикуваха на страницата. Ние чакахме решението, за да го обжалваме. Те обаче го скриха. Не го публикуваха на интернет страницата и го изпратиха преди срока за обжалване на министъра на регионалното развитие и благоустройството. И всъщност заповедта за одобряване на изменението на общо устройствен план на Царево излезна един ден преди да изтекал срока за обжалване на екологичната оценка. От толкова много бързо, защото не могат на 1 август, не е случило явно, имало директива Сарайска на 1 август и на 13 август го одобриха и ако бяха го одобрили на 15 август, нямаше да имаме голям шанс, но ето те сбъркаха. Тогава тръгнахме и заведахме дела, както срещу екологичната оценка на общо устройствен план, така и срещу самия общо устройствен план. Интересното е, че
юристите казаха, няма се занимаваме с обжалване на общото устройствен план, той не подлежи на обжалване, гледайте се работата, включително нашите юристи. Тогава Сашо пусна заповедта, т.е. жалбата, така. Или грешно се спомням. Пуснахме жалбата. Междувременно, докато върви цялата тази истерия, излизат решенията за Златна Перова и те бяха 10 разрешения за строителство. Тоест има 10 разрешения за строителство, 10 заповеди за отмяна, съответно се водят 10 дела заповеди за спиране на строителството и 10 дела за т.е. 10 заповеди за разрушаване. И това са едни десетки дела, които вървят, навалят, някъде избързат, някъде се забавят. Те си вървят, защото имаше заповед за премахване. След като загубиха делото, имаше заповеди за премахване, те започнаха да обжалват заповеди за премахване. И тъй като това всичко умножено по 10. Чисто съдебен план. Междувременно станаха изборите. Министър властта дойде генерал-лейтенант доктор Бойко Борисов и новия министър на околната среда и водите. Сега пропуска много истории от типа, че в знак на протест един от авторите на ОВОС се изтегли становището. Още следващия ден след решението, тъй като не му взели предвид всички условия, които казваме, той се оттегли становището, което имаше чисто психологическо въздействие. Не знам, съдебен план имаше ли въздействие? Съдебен не. Имаше не пряк, защото той информира лично Европейската комисия, Комисията за действа наказателна процедура и съда умекна заради наказателна процедура. А самия експерт пък си оттегли решението, защото той като преподавател в един университет със все другите преподаватели от този университет, които бяха експерти, видяха покачени на стената на университета имената си, че са виновни за това, което са направили. Той единствено имаше морал и каза: да, направихме грешка, но другите си замълчаха. Беше изпълнен никакъв ход, освен на юридическия и процедурни, беше морален натиск през университета. Всичко се пробваше тогава. Естествено имаше голяма подкрепа. Имаше голяма подкрепа срещу застояването на Странджа. Много хора се включиха, много организации. Всеки правеше нещо. Със сигурност не беше предварително подготвено всичко. Имаше доста планове, но кой каквото може, това правиш. През 2009 година Министерството на околната среда и водите, естествено по натиска на Европейската комисия, оттегли становището си за общо устройствен план на Царево. Независимо от това, независимо, че Министерството си оттегли становището, Върховният административен съд отхвърли жалбата на Сашо и каза: да, няма значение, какво каза тогава, че не подлежи на обжалване, че нямаш основание, нещо измисля се. Естествено, това беше обжалвано... Пак Андрей Кумов. Да, пак Андрей Кумов. През 2010 това беше обжалвано, т.е. беше обжалвано това решение на тричленката и 5-членния състав отмени решението от 2009 година за отхвърляне и така се остана без екологична оценка общо устройствен план. Междувременно си вървят споровете, включително няколко 7-членни състава, което е зареден способ в правото, от собственици на имоти, тъй като те бяха подали на зелено в краш апартаменти. Те си вървяха някакви чуждестранни собственици, ирландци, английци, да са американци, да си водят дела. И те бяха отхвърлени. На 2011 година, тъй като делото срещу общо устройствен план беше спрямо заради делото срещу екологичната оценка, 2011 година отново отвориха делото срещу общо устройствен план. И съответно решиха, че тъй като няма какво да се... т.е. общо устройствен план не подлежи на жалба, независимо, че преди това ни бяха признали, че подлежи заради отказ, те отхвърлиха възможността да се обжалва.
Сашо с една голяма група международни експерти и юристи успяха да направят нещо уникално и спечелиха дело през 2012 година към Претоорхуската конвенция, което е значение не само за България, а за всички страни членки. И тогава се каза, че нашите общи устройствени планове, подробни устройствени планове и някакви разрешенията за строителство, условията по тях не отговарят на изискването на Орхуската конвенция. Отново дела и 5-членен състав отмени решението на тричленката горе за общо устройствен план и го върна отново за преразглеждане на основание това решение на Орхуската конвенция. Тричленният състав вече нямаше къде да ходи в изпълнение на две връщания, нали, издаде решение, че отменя заповедта за общо устройствен план на Царево, но община Царево обжалва и през 2014 година 5-членен състав отмени решението на тричленния състав за отмяна на общо устройствен план на Царево и отхвърли жалбата поради необжалваемост на общо устройствен план. Всичко това остави България в позицията, че имаме приет действащ общ устройствен план и който е без екологична оценка, което е нарушение на коя директива? На рамковата директива там за екологична оценка и съответно под заплаха за наказателна процедура. 2013 предполагай какво ще се случи, Министерството реши, че ще... Всъщност това не е 2014, 2013 или 2014 началото, точно по време на протестите, те възложиха да се разработва изменение на общото устройствен план, като със заповедта за възлагане спряха действието на сегашния. Изцяло го спряха, защото иначе трябваше да влезнат в наказателна процедура за действие на план, който задължително трябва да има екологична оценка, а той няма. И оценката за съвместимост беше важна. Да. Междувременно Златна перла, това е снимки от 2012 година, беше разрушена. През декември 2012 станаха големите скандали покрай дюните. Застройките, продължаваха едни протести, свързани с застрояването на Черноморското крайбрежие и Карадере. Това мисля, че не от Иракли и Карадере точно така. И на 28 февруари 2013 година успяхме да изменим 8 закона покрай дюните, ИЗУТ, ИЗУЧК, ИЗБР, ЗООС, Закона за горите, земеделски земи, за да запазиме дюните и също време да включиме едни ограничения, които естествено, докато протестирахме срещу Орешарски, те пак ги измениха. Давай добре. Само аз искам да застранжа за процедурите там, да. Може да бъдеш. Значи 2014, след като Министерството на регионалното развитие издаде заповед за изготвянето на изменението и спиране съответно на изготвяне изменение на нов устройствен план и спиране действието на стария. След това Министерството на околната среда и водите издаде заповед за принудителни административни мерки и спиране действието на общия устройствен план на Царево, обидим се точно до екологична оценка. Двете заповеди бяха обжалвани, като делата по отношение заповедта на Министерството на регионалното развитие приключиха окончателно. Това срещу заповедта на Министерството на околната среда и водите, който предстои да се гледа, но след приключване делото срещу ПАМ на НРБ, съответно процедурата си продължи, т.е. има си вече възможни официални изменения на плана и преди 10 дни вече беше обявена обществена поръчка и се търсеше... Не, те обявиха тогава. Аз го пропуснах, те обявиха тогава обществена поръчка. Тихолов, автора на прословутия незаконен план, обжалва пред КЗК. След това обжалваха в ВАС
изменението за заповедта и те го спечелиха, мисля, че. Кое? Ти го спечели и затова сега се преобяви. При тези дни сега го преобяви. Това е за поръчката. За обществената поръчка на ново. Но тъй или иначе... В момента ще се изготвят. Тоест, идеята специално за това, че всичко това, след като се изготви нова екологична оценка, започваме от начало. Всичко това може да се повтори. Втора серия, следващите 10 години ще остане. Сега специално от страна че не могат да бъдат унищожени. в момента са 2015. Случай специално точно в страната започна от 2006, сега сме 2015, 9 години. Ако тогава се беше родило едно дете, сега ще да на 9 години. Те се са родили от децата. Защо се случва? Защото строителството при нас приема за свещена права в българските закони, което в други държави не е така. Във всички закони се подкрепя строителството, че строителството само по себе си е ценност. И строителният процес сам по себе си е ценност. Слабите институции на изпълнителната власт, включително на общинска, на мест, на ниво регион, РДНСК, които са пълни с политически и икономически назначения, почти никакво финансиране за опазване на природата. Виждате тези решения на съдебната власт как се играе. Вместо да го реши по същество и да приключи случай, той го връща обратно. Тогава се решава едно, това всичко е много добре планирано как ще се отиграе. Това дава възможност на съдебната власт да акумулира все повече и повече корупция. А там може да и забрави да кажеш, че имаше разни блокове на вас, дето бяха на парцели на общината. Междувременно беше осигурила безплатно първо на самия Върховен административен съд място за служебна почивна база, а после за децата на редица съдии, включително и господин Икономов, бяха приети първо признати като граждани на общината, после признати за социално слаби и бяха дадени на ниво. Значи, която и да е нормална държава, при леги артис корупция и би трябвало да... Значи, господин Икономов беше наказан с... Имаше. Беше наказан с 2 години намаляне на заплатата на 70% и служебно беше освободен от длъжността ръководител на 7-то отделение. Той се обжалва заповедта и си спечели и включително възстановиха и заплатата в този период. Тъй, че не функционираща съдебна власт, само временни решения. Т.е. никой не иска да взима решението последно. Само временни решения. Защото временните решения позволяват последваща корупция. Ако администрацията иска да вземе решение, тя има всички възможности да реши веднъж за винаги, независимо в една или друга посока. Но едно временно решение позволява първо сега да вземеш, после като дойде срока да изтече, пак да вземеш. И с това пак да вземеш. Това тези временни решения са прекрасни за тях. Естествено няма да коментирам черния пиар, който междувременно се викаше, ширеше. Да, те си създадаха организации, едни псевдограждански организации, които да говорят вместо тях. И това застрояване, значи от примерите, но аз много се радвам, когато балона на жилищата, т.е. на строителството гръмна. Просто защото с 2008-2009 година официални документи на всеки 15 минути работни се застрояваха по 3 декара в България за земеделски земи и гори. Представете какъв бизнес беше. И пране на пари, количеството мръсни пари беше невероятно. Това се и пазаруваха много лесно медии. Това се пазаруваше в местна власт, съдебна власт, навсякъде. Много лесно беше всичко. Тъй, че този балон, когато се спука, доста ни реши проблемите. Да. Аз сетих нещо интересно тук
в което хората сигурно ще му е интересно, във връзка с подобен казус. Нали, както казаха сега лекторите, нали, се опитват всякакви механизми за въздействие върху хората и много интересен беше един от последните подходи, как вече нали, не се говори за противопоставяне граждани за строители или инвеститори или НПО-та и така нататък, ами точно това, което Тома спомена. Всъщност инвеститорите и политиците започват да се регистрират собствени граждански организации и едно наше разследване в Сиело и така нататък покрай един наш казус се оказа, че примерно във Варна само за един месец са регистрирали 60 граждански организации и се с така доста хвърковати имена от рода на за устойчиво развитие на Черноморието, за туризъм и нали, хубава си моя горо и не знам какви още неща, което само по себе си би било чудесно. Но едно по-задълбочено разследване показва, че в основата на голяма част от тях стоят видни бизнесмени, политически фигури и така нататък, които нали, нямат никакъв природозащитен бекграунд и просто нали, като проява на шизофрения изведнъж нали, да се юрнат да регистрират граждански организации. И всъщност това е един от последните подходи, който така доста добре работи срещу нас, защото всъщност става така, нали, ето една гражданска организация казва да не се строи тук и излиза друга гражданска организация, която казва не, ние искаме тук да се строи. Вече това създава разнобой и с впечатление, че има раздвоение на гражданското общество и раздвоение на мнението, което на практика не е така. Така че трябва да бъдете бдителни в това отношение, да бъдем бдителни, защото явно и ние изведнъж се оказахме в много ковчета позиция, винаги нали, сме се чувствали за някакви хора, които нали, са срещу лошите и в един момент се оказва, че ние всъщност се борим срещу други граждани, което обаче се оказва, че не е така. Еленка, другата алтернатива е да направим в ние същото с фирми. Един бизнес да иска да строи, другия бизнес да вика, не, това тук ми... Това не е кой знае колко сложно, в момента регистрираме това фирма 20 лева. Скъртим ако прокърти. Да. Обърнете внимание, последните пресвидетели нали, в тези казуси за Бирин и за Черноморието и така нататък, много от тях вече се граждански организации. Аз мисля, че това е добър знак, защото това значи, че хората са